Тъй, няколко неща искам да изкоментирам за съвременния свят. Дали съм интернет подиум, искам да си го използвам. С жена ми сме го говорили всичкото това и тя е на същото мнение. Нали? Да. Първо, защо да не мога да пуша цигари в мола? Защо? Това са тея еврогейските ценности. Ето, Ванга ни предупреди. Но аз не си падам по такива неща. Прайдове, мрайдове, Дъгата има 3 цвята. Бяло, зелено и червено. лилав. Какъв е този цвят? Кой го измисли? Добре, аз разбирам. Съвременният свят се променя. Един приятел даже се оказа гей. Ние си мислихме, че са легави толкова с години. Няма лошо. За всяка дупка си има пътници. Приел съм го. Дизел колите не са на мода, ама Трифон Зарезан го направиха на Свети Валентин. Сега на 14 февруари трябва да я вода на кръчма. Измишлотини. На Николден какво ще правим? Ще скачаме с бънджи. Кажи им. Избягахме от традициите. Избягахме от традициите, бе, хора! На Коледа. Той е свят български празник. Жена ми вика: Какво каза? Да си направим джинджербред хаус. откъде се взеха тези неща? Да сглобяваме Джинджербред хаус. Ние български думи нямаме ли си? Не е българска дума. Ево. Кога ще стане на Коледа традиционното българско семейство да седне на масата и да сглоби къщата на баба Тонка? Нали? И такива неща. На Коледа идват коледарите. Млади момчета. Застанали ми пред вратата и пушат айкос. Викам, вие побъркахте ли се, бе? На ти една истинска цигара, младеж. Стига сте с химии. Само химии всякъде. Ядосвам се, какво да направя? Какво друго ще да казвам? За нестинарките. Хора! Забелязахте ли? Нестинарките ги няма. Изчезнаха. Жените не танцуват вече на въглени. Танцуват на чалга. А кокерите се друсат. Наистина. Не издържам вече, ще го хвърля този буклук на съседа двора. Стига, било! Какво стига? Стига. Изоставихме се. Забравихме си корените. Ама то трябва да се чете. Не американски глупости. Наши си произведения. История, слава ни българска. Вазов. Алеко Константинов. Христо Ботев, да. Тея хора. Умолявам ви. Дайте да се върнем към нашинското. Пък на сирни заговезни ще си искаме прошка. Отивам да го хвърля този буклук. Ти пусни бойлера, че утре неделя.